Здравейте, прекрасни жени! Добре дошли в този епизод на Женственост, където ще си поговорим за това как да променим живота си. Ако в момента се намирате на прага на някаква много дива фрустрация или някъде сте достигнали пределната точка и си казвате време за промяна, това видео ще ви е полезно, защото ще ви дам практични насоки за това как може да стартирате още днес абсолютно, ако не и пълна, то поне частична промяна в вашия живот. Абонирайте се за канала с камбанка, всеки път така ще ви известява, когато кача ново видео. Споделяйте, харесвайте видеята, те достигат така до повече хора. Коментарите ви също помагат за разпространение на самите видеа. Благодаря за тази подкрепа на канала. И така, някъде сте в живота си, където отчаяно казвате: не издържам, искам промяна, искам да променя вече тая работа, в това взаимоотношение вече не съм удовлетворена, искам да живея малко по-спокойно, или искам да променя тялото си, искам да отслабна, или искам да променя стила си на обличане, или искам да започна да се грижа повече за себе си, или ми е време някъде да поставя много сериозни граници, например с роднини, с приятели и така нататък, или да променя целия си кръг от приятели, каквото и да е. Първо на един лист напишете кое е това нещо, с което правя компромис със себе си в момента. Във всеки един момент е добре да си задаваме този въпрос. Поне веднъж седмично е нужно да сядаме да пишеме на един лист къде в момента аз правя компромис със себе си в моят живот. Истината освобождава, истината лекува и истината е най-добрата приятелка на любовта. Когато си кажем истината и когато подходим към себе си промяната през любов, самата промяна се случва по-леко. Ако ти си така фрустрирана и кажеш: писна ми от тая работа, омръзна ми вече да съм тук, това е едно. Но ако седиш и спокойно си напишеш на един лист: правя компромис в момента със себе си, с моята кариера. Не харесвам работата си, не съм доволна от нея, не ходя с желание на нея. Време е да променя това. Това е съвсем различна перспектива. За нас като жени е много важно и много ключово как действаме към нещата, а не точно какво правим. Ти можеш да правиш каквото искаш, но по-важно ти е намерението за това. И затова ти предлагам една различна перспектива. Намерението ти не е: колко съм зле и съм на тая работа още, или съм в това партньорство още, или не съм отслабнала още, а намерението ти е в момента, честно казано, т.е. през истината, тук включваме истината е, че аз преяждам всеки ден. И за това имам наднормено тегло. Истината е, че не смея да проведа онзи разговор, който отлагам отдавна с партньора до мен, и за това съм в тези токсични отношения. Истината е, че аз се страхувам да напусна работа, защото ме е страх, че няма да се намеря по-добра. Когато ти си признаеш истината, когато си кажеш: ето като точно правя компромис със себе си, ти си връщаш силата, ти си връщаш отговорността. Ама няма нужда да сме жертви. Плюс това, ние сме жертви само на самите нас. Никой не те кара да седиш на тая работа и ден повече, в това партньорство повече и в това тяло по този начин повече. Ти си на едно миниатюрно разстояние, решение да промениш абсолютно целия си живот. Въпросът е, че не го взимаш все още. Обаче, ако си вече на този предел и ти предстои да го вземеш, ти предлагам да го вземеш не от позиция на яд. Колко съм зле, добре, окей, ще отслабвам, айде няма да ям тая захар, какво толкова. Това е такава перспектива, ти се дразниш на самата теб, че до момента, примерно, си се тъпчела или до момента си била в някакво партньорство, което тотално не те удовлетворява, или в момента си на работа, която направо не мога да я дишаш. Предлагам ти друга перспектива. Предлагам ти намерение на: да, осъзнавам, че в момента не съм там, където искам да бъда. Да, но аз си казвам честно, че аз правя компромис със себе си с това. Т.е. аз го избирам. Ако ние по-често си признаваме, че ние избираме нещата, които ни се случват, това ще връща силата ни към нас все по-често и така ще имаме не контрол над живота, а ще имаме силата да променим всичко, което искаме. Така че ако искаш наистина пълна промяна в твоя живот или частичен в някоя област, ти трябва да си признаеш:
неудобната ти истина, че ти правиш компромис в момента с тази област, с този мъж, с тази кариера, с това тяло. Ти правиш компромис. Не да се обвиняваш, но да си го признаеш. Така излизаш над архетипа на жертва. Жертвата казва: дебела съм, спи ми се, не се наспивам, гати мъжете, на които попадам, гати професията, България ми е виновна, политиците са виновни, всеки ми е виновен. Не е така. Ние не сме жертва. Ние сме жертва само на себе си, ако решим да бъдем жертва на себе си. След като напишеш това: аз правя компромис със себе си в момента и пишеш, следващото нещо, което напишеш е: как мога още днес да променя това? Въпросът как е много ключов. Как мога да го променя? И тук идва следващия въпрос. Защо искам да го променя? Въпросът защо е много ключов. И последен въпрос е: какво мога да направя, за да го променя? Примерно, искаш да промениш професията си. Как можеш да го промениш? Като променя работното си място в момента. Защо искаш да го промениш? И да кажем, мотивът ти е: искам да се чувствам удовлетворена, искам да работя сред хора, които споделят моите ценности, искам да се чувствам преизпълнена, искам да влагам талантите си, любовта си в работа, която ме преизпълва. И последният въпрос: какво мога да направя още сега, за да променя това? Ама не утре, не други ден, днес. Сега, след като затвориш това видео. И примерно може да бъде да си направя селекция на видеа, които да изгледам как да откриеш мисията и кариерата си, например. Да изгледам TED Talks. Тук, между другото, в канала също имам видеа за мисия и кариера и от гледна точка и перспектива също и на женствеността, което е ключово и важно, но имам и цялостни видеа за мисия и кариера, може да ги погледнеш тук в канала. Тоест, това ти е една миниатюрна стъпка, но ти трябва да я направиш още днес. Първо признаваш си къде правиш компромис със себе си, после как можеш да спреш да правиш компромис с това. Второто ти е защо. Защо искам да спра да правя компромис? И третото ти е какво още сега мога да направя. Обаче правиш един голям списък и почваш да действаш в тази посока. Енергията следва намерението. Ако твоето намерение е да промениш това, което правиш, ти също се нуждаеш да направиш и стъпки към това. Да, Господ дава, но в кошара не вкарва. Така че ти също трябва да поемеш някаква отговорност. Когато поемеш отговорност и се заемеш с последния въпрос: какво мога да направя, ти спираш да си жертва. Абсолютно всичко започва да ти се развива по съвсем различен начин, започваш да привличаш лесно ресурси и започваш да привличаш лесно неща, които да те подкрепят по пътя на тази промяна, или цялостна, или частична. Ако имаш няколко области, правиш всички тези въпроси за всяка една област. И така, след като го направиш това, трябва да знаеш и няколко неща, през които ще преминеш в процес на промяна. Първо, винаги е самосаботаж. Добре, Даяна, разбрахте, затваряш видеото и кажеш: аз сега нямам време да го направя. Този списък, колко е часа, трябва да взема децата от училище. Отиваш, взимаш ги, прибираш се вкъщи, имаш време, ама кажеш: не, трябва да сготвя, после ще го направя. И после си: сега ще обърна внимание на мъжа. И после си: нека да видя във Фейсбук какво се случва, така да поскролвам. Кажеш: утре ще го направя, утре ставаш и кажеш: сега малко закъснявам тук. Това е самосаботаж. Нямам време, нямам пари, нямам ресурс, това е самосаботаж. Бъди съблюдателна за това, минавай през това, ако искаш отлагай колкото искаш, но колкото повече отлагаш, толкова по-бавно промяната ще се случи. Така че просто виж къде се самосаботираш. След това ще започнеш да се колебаеш. Наистина имам нужда от промяна или не? Не си ли го измислих това? Но ти вече го знаеш. Естествено, че имаш нужда от промяна. Ако те привляко и видео промени, в което включва промяна, няма как да нямаш нужда от промяна. Между другото, моята теория лична е, че всеки един от нас във всеки един момент се променя и отива към някаква промяна в живота. Просто понеже живота не може да е свръхбалансиран нон-стоп, ние малко или много различни области отработваме по различно време.
не може всичко на куп, не може 12 области на куп да ги отработваш. И затова просто бъди наясно, че ще се случва това. Наистина ли имам нужда от промяна? Да, имаш нужда от промяна. Ако правиш компромис някъде със себе си в момента в живота, естествено, че имаш нужда от промяна. След това бъди наблюдателна каква история си разказваш и промени историята. Хубава техника за това е, например, да седнеш на един лист и да си напишеш: разказвам си историята, че в България не мога да си намеря хубава работа. И след това напиши отгоре: пренаписвам тази история като избирам да вярвам, че България е най-прекрасното място за живеене и за работа. И наистина е така. Между другото, България е едно от топ местата в света, изобщо за всякакъв вид дейност. Тук просто има голяма свобода и голяма подкрепа за каквото и да е. Плюс това българите, особено ако се заобиколите в хубава среда, ние сме много подкрепещи, сме изключително любящи. Тук има много голяма възможност за реализация. Не само на бизнес и предприемачество, но има невероятна възможност и реализация за изцяло и наемна работа. И буквално, ако можеш, между другото, ако ще промениш средата си, т.е. работата си, да почнеш да промениш и средата си, защото с колкото повече хора комуникираш и контакти и връзки завързваш, толкова повече някой може да ти каже: ей, тук знаеш ли, търсят човек точно като теб и така нататък. Хората са един от най-ценните ни ресурси и затова можеш да започнеш да промениш и средата си, и като почнеш да промениш средата си, ти промениш и живота си. И така, след като направиш всичките тези неща и си наясно с това, просто се пусни, довери се, моли се и промяната да се случва с най-много любов и лекота и действай. Не се отказвай. Действаш упорито с малките стъпки и се молиш, за да може Бог и Вселената да ти пращат и ресурси, и допълнителна подкрепа, и абсолютно за няколко месеца всяка една област от твоя живот можеш доста да я задвижиш. До каква степен и как ще се промени, това зависи от докъде си стигнала в момента в тази област, дали не е нещо ново, което те първа развиваш. Например, ако те първа ставаш майка, естествено трябва повече време, докато малко проходиш в тази материя, докато свикнеш с самата интеракция с дете, с психологията на дете, с това, че ти си в роля вече на майка. Но ако примерно променяш работата си, просто променяш, да кажем, не професията, а само вместо работата, ще ти се случи по една идея по различен начин, защото ти вече си го работила това и сега просто предстои да смениш, да кажем, самата фирма, в която работиш. Каквото и да е, знай, че имаш цялата подкрепа на Вселената, за да сбъднеш абсолютно всичко, което копнее сърцето ти. Промяната е неизбежна. Промяната е неизбежна, но промяната през любов и през лекота е избор. Съветвам те, направи този избор, за да може така или иначе ще се променяш, така или иначе ще се фрустрираш, просто да бъде през повече лекота и любов. Искаш ли да ми напишеш отдолу в коментар какво ти предстои в момента да променеш в твоя живот? Да си споделим по-женски. Всяка една от нас променя някаква област, поне една в момента в живота си, и това е красиво. Промяната е красив процес. Абонирайте се за канала с камбанка, за да ви известява, когато кача такова видео. Харесвайте видеята, споделяйте, коментирайте, за да достигат до повече хора. Ако имате желание, пишете долу в коментар каква тема искате да включвам изобщо в YouTube видеята и в канала. На мъже също пращайте канала, защото имаме и хубави видеа с практични за мъже. Да бъде любов, да бъде промяна, да бъде лекота, да бъде свобода и да бъде всичко през женствеността. До скоро!